какво става? Сме в едно уинър, сме не мегамен и ще тъкаме кой. Сега не двамата. И си говорим пак по телефона. Наре, какво направи? Нищо. Готов си? Да. Опа. Добре. Доста дрил. Аз го обрах преди малко топло. Ето го Мегамен. Киков. Искаш да те изритам като мръсно коти, а? Не. То тук пише Киков, демек да те изгона. Не, какво спамиш, би моето казвис. Не! Нали знаеш, че едва намери му клан и влезна, па то оставаше и да те кикофна. Аре ти какво правиш? Имаш ли войници? Имаш. То тъп интернет, какво ма дразни. Майка ми е взела голем план. Майка ми и баща ми се разправяха и взеха адски силния интернет и голем план. А то... Не че е пром. Отворете едно прозорче. Къде е по-точно? Учата. Да. Какво пише? Само приятелска битка. Пише ли е так? Да. Айде дай натисни. Не, аз пропуснах само един. Какво? Сега ще атакувам. Знам, че не съм си надървал. Къде си бе? Къде си тия войници? Това не ми взима нищо. Пусни това съзнамето се цъкни. Ай си пъко. А? Да? Антонио, знаеш кои са ми най-големите противници? Ама не, той ми е звънал, не аз. И така не ми взима. Добре. Така. Я напиши ти горе, къде ти показах. Онова чалендж. Напиши ти само приятелска битка. Да пробваме с два големи великана, да видим дали може да ти разтроши всичко. Напиша ли бе? Да. То сега войните си там в това. О! 2, няма повече. О, мизерници! Упс! Сега не трябвах. Исках да пусна арчарите, ама няма нищо. Напиши го пак. Чу ли бе? Добре, бе. Ще как да пусна арчерите, ама. Ти не я знаеш тази тактика. Над тия къщички, къде тия спът от това майсторите, да не вземат някой път повече купи. Напиши го пак. Той. Да не вземат повече купи.
Аз качих онова с пи и джамър. Видях. Къде ще ти намери, бе? Оп. Готово ли? Не. Бе, не от чата. Ами? Ти го, там където преди малко. От челенджа. Къде пише? Като отвориш най-горе вдясно, нали пише челендж. Стой. Аха. Дай горе и напиши само приятелска битка. А стили бомбата, сега ще ви го покажа. Те това. Стили бомбата. Стили бомбата. Ти гледаш ли го, бе? Чакай още не. Сега да. Браво, бе, ще ми убиеш един. Долукав демич ми наби това оръдие. Мога строша 5 часа, бе. Какво си играем, бе? Я изсипвай всичко, бе. Антонио, знаеш ли тази техника? Иди. Знаеш ли тази техника? Не. И си пише войниците навсекъде. Отиде всичко. Сега, да атакуваме някой бък. Аз атакувам някой друг. А пас, утре ще пуснем. Мога да вземе пък. Какво ще правиш? Мога да вземе. Какво? Да си го пусна. Не те разбра. Няма значение. Това ако не е ръчнат. Дървена ограда. Дървена и каменна ограда. Ама иначе има дарк елексир. Аз ще атакувам. Аз търся по слабите са за 17-18 купи, най-много 22. Да може да си възвърна купите. Да. Че не се да види. Абсурд. Никак даже. Не. Аз уния твоите ги пуснах. Ма си пи и уния другите, къде ги имаш? Да. Не. То с 20 купи, сега ще излезат някакви лайнаут. Не. Да не повярваш. Защото по принцип съм свикнал да излизат някакви лайнаут клана му, почва да ми бухат моята армия цялата и нищо не направи, само го им купи. Изсипвай! Унищожи тази кула, бе, унищожи я, бе. Добре, това беше лесно. Само... гледай ми го клипа.
Да видиш най-силния войн, който познава света. Добре. Естос. Към 10-та минута. Нека. А след малко хора, като качат този клип, ще има... какво беше една игра, бе? Коя бе? Бе, вълна къде оцеляваш. Survival? Да. Аз Също. се изтрих. А? Аз се изтрих. Що? Па, отъпя. Така. Добре. Разбих това. Толкова не на тази техника. Техниката да забавиш противника си. Като къщичките на тия. Индиан арми. Интернета. В какво ми се спи? Аз много клип ще го спирам, това е 11 минути. Няма смисъл да атакувам втори път. Въпреки, че аз нямам армия, съм тръгнал да атакувам. И добре хора, това ще края този клип. Не забравяйте да се абонирате.